До София тук са едно такси. Хотим тук да се снима. И тая водата е там, където е това. Бахти водата. Просто само пари. Където се вижда тук. Не, тая е там, де спрос. Бахти водата. Вече съм в София. Както виждате, сега викам такси. Не в аеропорт, в София. Ето сега пътувам към София. Това на гарата тук, да е с влаковете. Гледайте каква мръсна, отвратителна. Вижте, цялата туалетна. Каква е отвратителна, гнусна, мръсна, дълна туалетна. Направо те е срам да се реше да пикаеш. Дейба и циганите, дейба. Ужас. И циганите прости, дейба. Те само могат да пушат и да пият и да слушат това. Чалга, тук да тряскат кючеци. Пах ти мангалите, дейба.